Тристаен апартамент, акт 16, парко място. Това не са просто думи в речника, това е новата ни оферта. Хол с кухненски бокс и трапезария, достатъчно голям за гости, танци, кинозала и дрямка. Две спални, една за теб и една за дрехите ти или евентуално дете, куче, свекърва, ти избираш. Изглед, който не включва комин или чужд прозорец на 30 см разстояние. А парко място има опция. Няма повече обикаляне, псуване и молитви в 6 часа вечерта. Сградата малка, кокетна, 4-етажна, точно както в мечтите ти, с малко съседи и асансьор. Вземи телефона и звънни. Такива оферти не чакат вечно, както и търпението на съседа, който вече си го е харесал.